Битие 18 глава. След това Господ се яви на Аврам при дъбавата на Мамре, когато той седеше при входа на шатъра си в горещината на деня. Аврам повдигна очи и погледна, и ето 3 мъже стояха срещу него. Като ги видя, завтече се от входа на шатъра да ги посрещне. Поклони се до земята и рече: Господарю мой, ако съм придобил Твоето благоволение, моля Ти се, не отминавай слугата си. Нека донесат малко вода, да си умийте нозете и починете си под дървото. И аз ще донеса малко хляб да подкрепите сърцата си и после ще си заминете, понеже сте дошли при слугата си. А те казаха: стори както казваш. И Аврам влезе бързо в шатъра при Сара и рече: по-скоро замеси 3 мери чисто брашно и направи пити. И Аврам се завтече при стадото, взе едно младо добро теле и го даде на слугата, който побърза да го сготви. После взе масло, мляко и сготвеното теле, та сложи пред тях, и сам той стоеше при тях под дървото, докато ядяха. Тогава му казаха: къде е жена ти Сара? А той рече: тук в шатъра е. И каза Господ: до година по това време аз непременно ще се върна при тебе, и ето жена ти Сара ще има син. А Сара слушаше от входа на шатъра зад него. А Аврам и Сара бяха стари, в напреднала възраст. На Сара беше престанало обикновеното на жените. И тъй Сара се засмя в себе си, като си казваше: като съм остаряла и като господарят ми е стар, дали ще има за мене удоволствие? А Господ каза на Аврам: защо се засмя Сара и каза: като съм остаряла, дали наистина ще родя? Има ли нещо невъзможно за Господа? На определеното време до година ще се върна при тебе и Сара ще има син. Тогава Сара, понеже се оплаши, се отрече, казвайки: не съм се смяла. А той каза: не, ти се засмя. Като станаха оттам, мъжете се обърнаха към Содом и Аврам отиде с тях, за да ги изпрати. И Господ каза: да скрия ли от Аврам това, което ще сторя, тъй като Аврам непременно ще стане велик и силен народ, и чрез него ще се благословят всичките народи на земята, защото съм го избрал, за да заповяда на чадата си и на дома си след себе си да пазят Господния път, като вършат правда и правосъдие, за да изпълни Господ над Аврам онова, което бе казал за него. И Господ каза: понеже викът на Содом и Гомор е силен и понеже грехът им е твърде тежък, ще сляза сега и ще видя дали са сторили напълно според вика, който стигна до мене. И ако не ще узная, тогава мъжете, като се обърнаха оттам, отидоха към Содом, но Аврам още стоеше пред Господа. И Аврам се приближи и каза: ще погубиш ли праведния с нечестивия? Може да има 50 праведника в града. Ще погубиш ли мястото и не ще ли го пощадиш заради 50-те праведника, които са в него? Далеч от тебе да сториш да сториш такова нещо, да убиеш праведния с нечестивия, така че праведния да бъде като нечестивия. Далеч от тебе това. Съдията на цялата земя няма ли да върши правда? И Господ каза: ако намеря в Содом 50 праведника вътре в града, ще пощадя цялото място заради тях. А в отговор Аврам рече: ето сега, аз, който съм прах и пепел, се осмелих да говоря на Господа. Може би на 50-те праведника да не достигнат 5.
ще погубиш ли целия град поради липсата на 5 души? Той каза: няма да го погубя, ако намеря там 45. А Аврам пак му проговори: може да се намеря там 40. Той каза: заради 40-те няма да сторя това. А Аврам каза: да не се разгневи Господ, ще кажа: може да се намеря там 30. Той каза: няма да сторя това, ако намеря там 30. А Аврам рече: ето сега осмелих се да говоря на Господа. Може да се намеря там 20. Той каза: заради 20-те няма да погубя града. Тогава Аврам рече: да не се разгневи Господ, аз ще проговоря пак само този път. Може да се намерят там 10. И той каза: заради 10-те няма да го погубя. И като престана да говори с Аврам, Господ си отиде, а Аврам се върна на мястото си. Амин.